Аре, три. Три. Да. Аз съм задна камера ли? Да. Аху. В принцип, ти трябва да снимаш, Теди. Ти що ни каза здравейте? Ще ни кажа здравейте. Аз съм Глин. Екзамен. Галин му випи пируджи. Много му е щупен таблета. Изтървал го в кинефа. Хъртнах се газа. И аз съм правил те. Аз даже с коляното носа съм се удрал. Ще тук две коли ще се сблъскат. Снимай го. Пойди съвети. Здрасти, Ваня. Таблет. Играй. Да. Тук в навън дълго имаше, ама нещо не стана. И ето го. Ето сега паветът. Гледайте колко павета има тук. Тук е някаква карта. Жълтата е лайна. Има... Валери. Ко? Валери да го си. Виж Валери къде живее. Валери живее до Валери. Валери живее до Валери. Валери живее до Валери. Валери. Тук с колелото едвам тръгвам. Ама... Тъскопове. Дайте, аз съм... Гилин. Те, да. Здравейте, аз съм Пепермен! Диос! Да! Ай. Ама... Ай, снима малко чове. Какво каже? Защо ти си по-мен? Аре, Тео, снимай бе. Тео като шампуан на Тео. Че са Тео съм. Галине, само да ти кажа, на той слънце главата ти е като The Shadow Man. Чек, мама, аз се наме, че аз стане като in the Shadow Man. In the Shadow Man. В мен ме заболя ръката да снимам, Теди, сади от мене. Как? Как? Отивам в срам. Не, ти няма го правя. Ти без чудеш си. Зави го. Какво? Ти, сега посади от мене какво? Какво? Че се в ресторан. Какво? Пиш, Какво? ядеш. Какво? Насъща, не? Да. Ама вече ти... А? Идем да дадем колата. Ей, тук е живей Данито. Абонирай се на Йордан. Грудев. Йорданчо Грудев. Като грудки. Така и усмисе. Тук вижте колата на Данито. Колата на Данито. Галин. Къса пак. Като... Ети само. Шалмен. Вижте джипката Сузуки. Сузуки бит, тя не караше. Да. Чакай, много. Роза Розалина. Да, бе, Роза. Да, Розалина. Magari, scrivo shit. Dama pica, dama pica, dama pica, dama pica, dama pica. Трябва да съм много, трябва да
Валери. Трябва да вали. Няма да напада на Валери. Таком Валери да го напада, защото е негова къща той, нали? Да. Айде сядаме. Гали? Сядаме. Колко минути? 5. Тук тя чакай. Тук правихме. То обаче не се личи много. Кое е? Тук ли? Ама, ти забили го? Не. Аху. Не виси. Виси, че дори му и да стигне ти ниската. Не, бе! Говорихте за ундуй. Не, без да се надигаш. Без да се надигаш. Няма го пусне. И аз сега пак стигне, без да се надигаш. Дали не съм надигнал? Да, бе, надигна се. Пайпърта иска да върне. Живее Валери. Валери! Живеем в град Ямбол. Град Ямбол. Абонирайте се за Ямбол. Абонирайте се за Ямбол. Абонирайте. Валери! Тук ли си? Дали е тук, бе? Той вчера викъде, да се ще да съм. Валери! Валери, тук ли си? Мой да го няма. Не да каже не. Мой го няма. Там е колелото. Има куче. Тогава не. Ако имаш куче, ще да е по-интересно. Що? Дай, че къде крадем колело. Ами ние ако ще крадем колело, да крадем на ден. Да. Аз Много се тъп. Не знаеш си на чия. Да, но нали качим той го клипа. няма. Дам като качим клипа. Ма знаеш, че той май не се е абонирал за тебе. Абе, ти имаш ново клипче, Теди. Ама той пак много ти гледа клипчетата. Айде, ето ти. Аз не чувам. Кръга на мен. Вете, аз се казвам мен и започвам с мен, защото аз се казвам мен, пък мен е втората е мен, така защото е мен, то се педа. Аз съм мен, започвам с мен, защото съм мен, какво правиш мен, защото си мен, аз се казвам мен, фамилията ми е мен, присъбите ми е мен и се казвам мен на мен, с мен, в колата ти мен. Добре, сега ще ви кажа едно нещо много дълго. Имам един поп. Той имал едно кученце. Кученцето му починал. И попа умрял. Имал друг поп. Попа имал кученце. Кученцето си имало, кученцето му пукнало. И попа умрял. Попа имал едно време един поп. Той имал кученце. И така, до края на целия живот. And the shadow man. Ще го излагаш. Аре, то сега има 9 минути. And the shadow man. Който иска да е in the shadow man, да се абонира за мен. Който иска да е кончето да се абонира за мен. Кончето. Окей, сега Кой ще бе? Еди. някой Лесно! сега ти ли се сигурно нещо повтаряш от мене? Червена кола, Червена кола. зелена кола, Зелена кола. оранжева кола, Оранжева кола. черна кола. Черна кола. Какъв е цветът на колата? Какъв е цветът на Да си кален. Окей, повтаряй след мене. Как? кола? Отидеш в ресторант. Ти е гаден. Айде бе! Теди, моля те. Няма да Добре. Отидеш в ресторант. Обещай ми. Ей, Да, ти ще му обещавам. дадеш. Добре. Отиваш в ресторант. Как? Напиваш се. Как? Караш кола. Как? Блъскаш бабичка. Няма.
Айде, Вичик! Няма да те ударя силно. Как? Възкаш. Тя ти удра. Повтаряй ни! Ох, не, този път няма да ударя. Ма искам само да го кажеш. Как? Ей така! И си избяга. Ще марчи го да сия. Отива в ресторант кък. Напива се кък. Караш кола. Ей го дадето е там горе на терасата. Дето се скри. Ще излъж ли, бе? Що? Да, там май ще снимам клип. На Чудор. Те ли? Неговия, бе. И си влезеш тогава? Еми тъй като гледаш на чупение моя. Ама, моля, на чепенина, че още не снимаш. Да. Ходих да викам Валери, му нямаш. Да. Навън едно. Да. Навън 2 часа включиш. И той се включи нещо, който да магазин. Да. И 12 минута. И 11 започна и сега. 11 минута. Оф, това е бронзова кола. Бронзова. Теодор е много умен в кавички. Ти е пред камерата, бе. Здравейте, аз съм Теодор Ташков. И се казвам Ташков, защото съм Ташков. Какво правиш се? Газа се. Тъмън да го покажа на Иванита. Оф, снимай ме да видиш как се прави. Чакай. Не мога чуя! Аз ми за... Ти. Ай, дай ми я. Сандалетка. Ще се пробвам. Дай ми я. Ще треш на таблета. Вече, ще ми го плащаш. Няма. Виж, и то сме била сандалата. И аз ще боя неговата. Аз ще боя неговата. Малка ми, бе. Много малко хълък размерно. Дай, бе! Аз ще му стане, що ме 34. Не взях кой. Галина, и аз покажи отдолу какви обувки имаше. Не, бе. Обаче ми няма колецата. Що, бе? Къде са? Що не си ги сложи? Ще ги станат. Ще станат. 30. Ама, станаха, бе. Уа, дай аз тез. Дай се другата сандала. Не. Хубаво. Аз ще обоя другите ти обувки. Направо ми ги дала, аз си давам сандали. За обувките. Става ли? Не. Мама ще ми се скара. Аз направо и те. На мен са ми големи, ама. Да, аз направо си ги мушкаме бас и яките. Това не са много удобни, бе. Да. Бас и яките са, гледай. Носа сандалета 30. Гледай, че Галин. С мои сандали. Намерих футболна карта Харикен. Харикен, който... Върни ми обувката. Я, какво се мъмна? Кой го изхвърлил? Този го нямам. Аз го имам. Даже го имах два пъти в вторка и го дадох на Данито единия. Добре, върни ми обувката. Хубаво, ето ти даже че върнах всички наведнъж. Те са ми малки. Чакай, че на мен няма мастоба. Аде, бабата, аде. Абонирайте се за мен, защото съм още 30 секунди дет. Теодор